Спасам се за риболов. Аре, изпуснах. Изпуснах сутрешното калване. Или какъв риболов? Сега си на работа. Така ли е. Поне като няма хубава днес за риба, да зарадвам някой от вас. Дойде време да изтеглим печелившите. Да видим кой печели. Оп! Да фокусираме. К. Точка, предполагам Кристиан. К. Точка Олчев. White Fishing Spinning Set. Той е печели лайтърския комплект. При мамки, даже сина ми е дул красиво табелката му. За малко да те задраска Олчев и да не спечелиш нищо, защото не ти се вижда името. Явно е взел, харесал му и го е задраскал. Да видим сега втория печеливш. Кой ще спечелиш тук? Харун Шенол. Windpike Set. Готово. Честито на печелившите. Мисли за напред да правя giveaway игри, така че следете канала. Абонирайте се. Весели празници и до скоро. На печелившите честито и много успех с новите примамки.